ходи ще си прави червен таван. Приятели, сега ще ви покажа как аз играя на тази игра. Не ме интересува да си кажа, Кимче, че това е някаква стая за изтезания, садо-мазо стая. Не, е ужасно. Да. Ще сменим вратите, които са от на баба ми котежа. Ще повисаме тези грозни дървени от 60-те. Чакам само играта да ми се зареди. Да. Играта ми се зареди, приятели. Ще сменим... Да, ще сложим няколко нови неща, общо взето. Но ето така. Който игра, тази топка може ли да се мести? Да, по принцип нашата идея... Получих 54 стотинки, да. Това е освежаване, ние си го правим ние. Ето, така ми е играчът с черно-зелен екип и почваме да играм. Аз не съм много добра, само да кажа. И да смалим антрето. Виждате ли тук тази линия? Сега почвам да минавам Деян. И антрето ще бъде отново супер голямо. Пака, къде се губиш, защо не се показваш в влоговете? Да, седи си долу в пещерата, хапва си косотийки. Твой муж говори с твоя приятелка Наталия Кобилкина. Айде, муж, почвай. Не изтеглих това приложение. Благодаря на момичето, което също е снимало с това приложение игрите. То може би всички хора го снимат с това приложение. Но и благодаря, че каза, че си изтегла това приложение, за да разбера името му и да мога да си го изтегля. Много ви благодаря. Нея и още една като тесте. Получих ги от фирмата, за което им благодаря. Да ги пробвам. Това е най-уникалната маска, която съм слагала. И да, вече се минава мене. Аз не съм много добра заради това. Ако видите, че се блъскам, знам. Тази точно е за сияеща кожа и поръча мирише страхотно. Че не съм много добра, но... Да. Имам още много да напредвам с тази игра. Трябва да оставиш 3 минути да постои, за да се активират всички съставки. Аз винаги оставям малко повече, че я намазвам и правя нещо друго. Но след като почнете да я махте, да я измивате, лицето се ексфолира в същото време заради тези малки частички и наистина след това лицето ми изглеждаше 10 пъти по-добре, направо не можах да повярвам. Даже накарах и мама да се сложи, за да видим дали при нея резултатът ще е такъв. И при нея резултатът наистина беше страхотен. И най-странното е, че ги използвахме и ето, блъснах се, видяхте. Още поне за един път, аз си сложих доста богато. Така че силно я препоръчвам маската Hydra Light на Dior, която е пръсканата. Тя е за сияйна кожа. Скоро ще пробвам и другата и ще ви кажа какво мисля. И откоката е много сладка на мастичка. Ще се зарежа с втората част. В момента попълват дуските. Който има баяд. Да, сега ще гледам клип и ще спра докато изгледам клипа. И да, ето, продължаваме играта. Не се прави игра. Кажи съжалявам. Точно така, браво. Боже, тук ми се размина на косъм. Трябва ли да ви покажа прогреса? Чакайте да се спра. Напред. И прогрес на бе. Прогрес е казва. Ето, приятели, вече всички дупки са замазани, изшкурени и всичко е готово за махане. Лайките и аз помагам, ето. И Мики ми помага. Той върши почти всичко. И продължаваме. Напред. Появява в влога, що се криеш. Откакваше да стане си се появява. Ето те, виждам те. Браво! Ето той е. Колко добра мисля. Не цяло да информираме, за да може да началваме. Накрая пак
И да, играх с Чао. Това беше от мен. Да. Така. И това ще е клипът от мен. Чао! За тази игра.